Здравейте, приятели! Аз съм Милена Дръши в моя канал и поредното за него видео. Надявам се да ме чувате добре и да ме виждате, защото днешното видео реших да го заснема с веб-камерата на компютъра и по-точно неговото начало и след това неговия край. Защото дойде време за поредния епизод от поредицата Моят начин, в която показвам различни неща, които правя аз. Защо я кръстих Моят начин, може би се питате. Аз не съм го обяснявала в други видеа, но ето сега обяснявам и подчертавам предварително, не за да парадирам с това, а за да ви обясна всъщност защо се случват нещата по такъв начин, по който ги виждате, по какъвто ги виждате. Сега аз съм незряща и затова кръстих поредицата Моят начин, като в нея има вече мисля, че 3 видеа, така че това трябва да е четвърто, ако не греша естествено, така че може да гледате другите видеа, като ще има плейлист долу в описанието и като карта някъде. В днешния клип ще ви покажа как обработвам видеата си с програмата Windows Movie Maker, като използвам специален софтуер, говорящ, който ми помага да се оправям с компютър, както и с телефон, но за телефоните някой друг път. Нещата се случват с клавишни комбинации, затова аз ги съобщавам в това видео и за моите незрящи последователи, които искат да разберат малко повече за обработката на видео и това дали тя е достъпна за нас. Има вече едно такова видео, което е с вградения видеоредактор на Windows от същата поредица ми е видеото и това всъщност е втората програма, с която обработвам моите видеа и която страшно много ми помага с това те да са една идея по-добри, отколкото всъщност са. Така че това е втора част на обработката на моите видеа. Като програмата Windows Movie Maker е всъщност първата програма, с която аз започнах да обработвам видеа в моята YouTube кариера, ако мога така да го кажа. Отнеми доста време, докато намеря подходяща програма, много програми инсталирах, след това да инсталирах, докато не попаднах на Windows Movie Maker и не я инсталирах, след това разучих и съответно започнах да обработвам видеа, като имах спънка в запазването на видеата в подходящ формат, в който последствие вече се научих да запазвам и по този начин видеата, така че вече това не ми е проблем, но ако искате да разберете през какво съм преминала, докато намеря подходящата програма за обработка, може да цъкнете в описанието, където се намира моя блог и да прочетете статията за това какви премежда съм имала, докато стигна до обработката на видеа, както и други свързани неща с влогърството. Може да ги прочетете в статията в моя блог. Като Windows Movie Maker е програма на Microsoft по принцип, но Microsoft мисля, че не знам дали е 2016-та, да не говоря неща, които не знам, но спряха да я поддържат и сега я има в различни други сайтове, които са я обновили до версия 2.21. Аз обаче съм с версия 2.17, не съм пробвала 2.21, не мога да ви кажа с какви функции разполага, но може да прочетете, ако решите да я пробвате. Ще сложа линк долу в описанието към версия 2017, която може да си свалите. Тя се инсталира по стандартния начин, няма да ви е трудно, така че може да си я свалите и след като си я свалите да обработвате видеа по начина, по който аз ви показвам в днешното видео. Желая ви приятно гледане, надявам се видеото да ви е интересно. Ще очаквам долу коментари да ми напишете дали видеото ви е било интересно, дали ви е било полезно и дали бихте искали някое друго видео, като аз споменах докато снимах всъщност видеото по процеса на обработката, но има програми за телефон, по които може да си обработвате вашите снимки с тази вградената на телефона, на тези, които са с по-нов Android. Така че, ако искате да снимам как обработвам снимките си, ще се радвам да ми напишете долу в коментарите. Аз ще снимам такова видео, ще го кача след време. Да не е веднага след това, но със сигурност ще има такова видео, ако разбира се, вие искате. Сега ви оставам с видеото, пожелавам ви приятно гледане и до след малко. Сега, за да стигнем до Windows Movie Maker, може да си намерим иконата на десктопа и да си я стартираме оттам, като натиснем Enter или просто като натиснем Windows
Старт. Буква М. И да намерим Movie Maker. Като намерим Movie Maker, натискаме Enter. My movie. И сега ни се появява прозорец. Натискаме Tab, от който да изберем файлове. Click here to browse for videos and photos. Натискаме Enter. И си намираме файл, който искаме, само да зареди естествено. Items view списък. Win 20 милиона. Сега, вие след като сте си избрали видео, с стрелка наляво и дясно обхождаме имената на файловете. Като файл се избира по стандартния начин, след едно, че изпращате да кажем в месенджер, по имейл или където и да било друго от компютър. Сега натискаме Enter. My movie. И вече сме в таймлайна. Списък. Ето, казва Team Eline списък, значи таймлайн. Тук е момента да ви предупредя, че в някои от случаите, при всеки е различно, разбира се, но програмата е една, така че е редно да ви предупредя, че има случаи, в които Movie Maker дава грешка. Като под грешка имам предвид, че като натиснете Enter, вашето видео не тръгва, а издава някакъв сигнал и просто няма звук. В някои от случаите се оправя, като поставите музика с copy-paste, копирате музиката от дадената папка и я поставяте в програмата. В други от случаите обаче се чува музиката, но видеото няма звук. Така че, аз лично зареждам го предния ден за следващия, за да може да зареди хубаво. Сега това видео, което аз съм избрала, е късо, но при късите видеа също се случва да Movie Maker да даде такава грешка. Затова си го оставяте така и нищо не пипате. Ако нещо случайно вече не иска въобще да ви зарежда, ви препоръчвам да използвате вградения видеоредактор на Windows, който вече аз използвам вместо Movie Maker, понеже тези грешки, които тя дава понякога, на мен не ми вършат работа, защото да кажем се случва да трябва да кача видеото утре, а вечерта видеото вече да е обработено, аз да съм го снимала днес и просто няма възможност да изчакам да кажем 24 часа, за да може програмата да зареди. Но вие, ако имате такава възможност, ви съветвам да изчакате хубаво да зареди, за да нямате такива проблеми. Сега, първо, след като сме си избрали файла, натискаме Enter, за да видим дали ще ни даде тази грешка или няма. Здравейте, приятели! Така, разбрахме, че тази грешка Movie Maker сега в момента не ни я дава, но пък може да ни я даде във всеки един момент при всяко едно видео. Сега аз снимах видеото нарочно с уеб-камерата на компютъра, за да може уж да не ми даде такава грешка, но то в случая не ми даде, но има случаи, в които ми е давало, така че да знаете. Сега, първата стъпка е да изрежем нашето видео. Това, което не искаме, да го оставим. Натискаме първо Enter и слушваме, и когато искаме да паузираме, натискаме интервал и сега ще ви кажа какво правим. Натискаме Enter. Здравейте, приятели, аз съм Елена. Така, сега тук го изпуснах, затова пак натискаме Enter. Интервал. И сега вече натиснах интервал за пауза. Следващата стъпка е да намерим опцията Cut, която се намира като натиснете Application. При мен нещата стават малко по-сложно с Application, тъй като нямам на самата клавиатура Application, ами трябва да намеря F10, за да може да го натисна. Натискаме Application. И ето, сега ни се появи меню, от което с стрелка надолу натискаме Cut. И след това Enter. Съответно, после натискаме Split, отново Application. Намирам опция Split. Zoom, Split недостъпен.
Сега, защо ни казва недостъпен? Защото аз направих грешката и натиснах стрелка надолу и съответно това, което съм паузирала, вече ми се е махнало. Затова натискам Escape, за да иде отново в таймлайна. И сега пускам, натискам Enter. И след това с интервал паузирам. Интервал. Така, натискам Application сега. Меню. Натискам с стрелка надолу Cut. Enter. Меню. С стрелка нагоре намирам Split. Като Split означава видеото ми да е разделено. Разделила съм си го и сега това, което искам да остане, си остава. Това, което не искам, натискам Delete, за да го махна. Придвижвам се между двете части с стрелките наляво и надясно. Натискам стрелка наляво и Enter. Разбрах, че това не искам да ми стои, но натискам и стрелка надясно, за да видя другата част. Здравейте, приятели! Така, тази искам да ми остане. И сега стрелка наляво, Enter отново. Да проверим хубаво и сега, след като вече сме проверили, че това не го искаме, натискаме Delete и го махме. По принцип Movie Maker има функция да се пишат текстове, но аз няма да пиша текст, защото ако напиша, има риск да се раздели. Movie Maker разделя буквите. И ако искам да напиша абонирайте се, ще ми напише абонирайте се. А не мога да го събера, затова няма да пишем текст. Но следващата стъпка, след като сме си изразили видеото, е да решим колко да ни е силно. По подразбиране, силата на звука на всяко едно видео ни е 49. Аз обаче искам да си го увелича до 100, за да може след това като наглася музиката, тя да не ми е по-силна от видеото. И сега, за да отидем до опцията, от която да увеличим звука, натискаме клавиша Alt и с стрелка надясно намираме Video Tools. И сега вече след като сме чули Video Tools, натискаме стрелка надолу. Edit страница със свойства. И ни се появява страница Edit, от която като натиснем Enter ще си увеличим звука на 100. Аз ще го направя с клавиша End, а вие ако искате да кажем да си го направите просто на 50, на 60, на 70, ще увеличавате с стрелката нагоре. Натискам Enter. Плъзгач 49. 100. И ето, веднага го направих на 100. Сега натискам Enter. И вече звука ми е направен на 100. Следващата стъпка от обработката на нашите видеа и моя начин, по който ги обработвам, е да поставим музика на нашето видео. Има два начина да поставите музика. Единия е като си изберете файлче от самата програма, като под думите от самата програма имам предвид от вашия компютър, обаче през програмата. А другия начин, по който може да поставим музика, е чрез опцията Copy-Paste. Влизате в дадена папка, в която имате музика, копирате я, отивате в програмата и я поставяте с Ctrl-C. Копирате с Ctrl-V, поставяте. Обаче, аз сега ще ви покажа опция, от която да се избере музика чрез програмата. Като в програмата има две опции. Едната опция е да си изберете музиката и да си я поставите в даден момент. Да кажем, ако сега с този пример видеото, здравейте приятели, аз съм Милена, дошли в моя канал, да е без музика. И вече да дадете интервал и след вече в това видео ще ви покажа, нали, това и това, вече да има музика. Това е едната опция, да си я поставите в определен момент. Другата опция е да си я поставите от началото на видеото и да ви върви докато не свърши самата песен, след това отново да си поставите, нали, ако искате да започне отново песента или да си поставите друга песен и да имате до края на видеото музика.
Разликата между Movie Maker и вградения видеоредактор на Windows 10 е, че ако си избереш музика от там, от самата програма, тя ти трае през цялото време на видеото, което означава, че няма да си играе човек, да избира песни и така нататък, просто ще си я сложи на един път. Тук обаче е малко по-сложно, като Movie Maker мисля, че предлага и някои безплатни песни. В смисъл, самата програма има такива, но аз не съм разучавала, не мога да ви кажа със сигурност, затова там няма и да пипаме. Както казах за текста, там също няма да пипаме, защото се разделя, както споменах преди малко. Но ще ви покажа сега как да поставите музиката и как да я нагласим като сила, съответно плавно появяване или плавно изчезване. И след това ще ви покажа как да си запазите видеото като проект, който да довършите по-късно, ако ви е излязла някаква работа. Но за това след малко. Сега, за да поставим музика, сега както сме на таймлайна и вече видеото ни е на 100, с клавиша Alt ни се появява менюто. Като курсора ни е застанал на видеото, ние с стрелка наляво ще намерим менюто Home. Натискаме Alt. И сега няма да обхождам менютата. Значи, един път стрелка наляво, два пъти, три пъти, четири и на петия път вече ни е менюто Home. Като го намерим с стрелка наляво, натискаме стрелка надолу и ни се появяват различните опции. Сега с стрелка надясно ще намерим опцията Add Music. Натискаме стрелка наляво, всъщност надясно, извинете, един път, два пъти и тук имаме Add Videos and Photos, откъдето може да си поставим още видеоклипове или снимки. И ето ни, значи на третия път стрелка надясно, ни се появява опцията Add Music. Натискаме на нея, Enter. Така, и тук имаме различни опции. Audio Micro, което ни го казва, мисля, че да си избереш от, не знам, от Microsoft, може би някаква музика. Няма да пипаме, защото не знаем. Натискаме стрелка надолу. Тук има някаква безплатна музика, която също не пипаме, защото не знаем. Това също не го пипаме. Още един път стрелка надолу. Сега, от тази опция Add Music from PC, Add Music to the Project, от тази опция може да си изберете да ви върви от началото на видеото музиката и да ви свърши когато свърши самата песен, която сте си избрали. А пък втората опция е следващата, с стрелка надолу. Add Music at the current point. Add Music at the current point in the project. Alt, H, M, C. Сега, тук ни казва клавишните комбинации, които можем да използваме, но аз си работя така с менютата. Така, тази опция е да си поставите музика в определен момент на видеото. Ние сега ще направим нещата с първата опция. Натискаме стрелка нагоре. Add Music. Add Music to the project. И вече тук ще имаме Add Music to the Project. Натискаме Enter и по стандартния начин си избираме файлче, което да ни е всъщност нашият музикален файл. Като ви предупреждавам, че това може да бъде и гласов файл. Да сте си записали VoiceOver, който искате да сложите. Или така наречения дикторски текст. Натискаме Enter. Чакаме да зареди малко, естествено. Add Music Video File Name. File Name. Така, и сега ще си избера един файл по стандартния начин. Адрес. Items. Name разделители на бутон с вид солдите с един. Command модулета с инструменти. Organize. Деловиден спис. Items views. E. 3. Така, и тук ми е папката с музиката за видеа. Ще натисна буквата D да си избера една хубава песен. Един път D,
Стрелка надолу. Стрелка надолу. Ето сега. Тази песен дотища е нашия музикален файл. Просто натискаме Enter, за да може да си го сложим в програмата. Натискаме. My movie, movie maker, прозорец, прозорец. Непознат. Здравейте, приятели. Интервал. Така, сега аз си натискам Enter или интервал, за да си чуя дали музиката всъщност ми е в видеото. Като сега ще намаля звука на музиката, защото по подразбиране нейният звук също е 49, както на видеата, но аз ще си я направя на 3 или на 5, за да може да ми е по-слабо, отколкото всъщност видеото ми, защото ето, като пусна видеото, слушайте. Здравейте, приятели, аз съм Елена. Музиката се получава много силна и така не ми се чува толкова добре гласа, колкото по принцип трябва да се чува. Затова си я оставям така по-слаба на 3 или на 5. За да си я направя по-слаба, натискам клавиша Alt и със стрелка надясно трябва да стигна до Music Tools, където всъщност си правя различни опции с музиката. Натискам Alt. Ремонтация изборна страница. Сега се е получило, че курсора ми е на Music Tools. Но, ако при вас не е така, натискате Alt. И да кажем се озовавате на видеото или на Home или където и да било. С стрелките наляво или надясно, в зависимост къде се намирате, си намирате раздела Music Tools. След като сме си намерили раздела Music Tools и сме го чули с програмата Значи, за да може да ви се появи Music Tools, защото в случая при мен ми се появи Video Tools, а не Music Tools. Значи съм сгрешила, за което се извинявам. Застава курсора на името на музиката. Това се случва стрелка надолу. Dotti.mp3 ни е музиката. Сега натискаме Alt. Ремонтация изборна страница. Music Tools групиране. И сега вече сме на Music Tools. Пак казвам, ако при вас не е така, със стрелките намирате Music Tools. Със стрелките наляво и надясно. След като сме намерили Music Tools, даваме стрелка надолу. За да ни се появи един раздел с опции, от който като натиснем Enter сега, ще си увеличим или намалим музиката. Ако искате от 49 да я направите на 1, 3, 5, 7 и така нататък, с клавиша Home отивате до 0 и след това с стрелките нагоре си я увеличавате до 1, 3, 5, 7 и така нататък. Ако искате от 49 да я увеличите, да кажем, на 60, на 70, на 80, просто натискате стрелка нагоре, докато стигнете до желаната от вас цифра и после Enter. Сега натискаме Enter. Плъзгач 49. Виждате, че ни е на 49. Control с клавиша Home я правим 0. На 0. И 1. 3. 5. Аз искам да е на 3. Това беше със стрелка надолу. Нагоре се придвижвах до 1, 3, 5. Но сега от 5 на 3 със стрелка 3. Надолу. Enter. И вече музиката ни стана на 3. Пускаме, за да чуем колко ни е силна. Дали искаме още да увеличим или пък да намалим. Здравейте, приятели! Моя канал и поредното за него видео. Надявам се да навиждате и да виждате колко, всъщност чувате, колко е силна музиката сега. Вече е по-слаба, по-приемливо се чува и така нататък и така нататък. Сега, за да си я направим така, че да ни се появява плавно или да изчезва плавно, ще си натиснем Alt, курсора ни е на Music Tools. Ще натиснем стрелка надолу, за да идем на Options и след това един път Tab, за да може да ни се появи Fade In, където може да се появява плавно, а пък като натиснем следващ път Tab, ще ни се появи Fade Out, където всъщност е плавно изчезване.
Ние ще я направим да ни се появява плаво, няма да ни изчезва, но да знаете как се прави, за да изчезва. Out. Рибата си изгоре. Стрелка надолу. И сега. Стоп. Сега като идете на Фейтин, трябва да намерите Medium. Сега по подразбиране ви е на Нън. Ето сега Slow и Medium. Medium ни е бавно, натискаме Enter. И вече музиката ни се ни се появява плавно. И леко ни се увеличава. Не много. Пак до 3, както сме си я направили. За да ни изчезне плавно, пак казвам, натискаме Alt, стрелка надолу, два пъти Tab, намираме Medium, натискаме Enter и вече ни се ни изчезва плавно. Сега по принцип това правим с музиката. Сега ще ви покажа как да си запазите вашия проект. Ако да кажем ви е излязла някаква работа, трябва да излезнете спешно, не можете да си завършите видеото, но пък има риск да угасне тока. А след като угасне и пуснете компютъра, ако не сте с лаптоп, който има батерия, но пък ако падне батерията, да кажем, и пуснете компютъра, Movie Maker понякога ви възстановява файловете, но друг път не ги възстановява, затова вие трябва да имате мерки за сигурност, да си го запазите видеото като проект, не видео, а проект. И след като си свършите работата, да си го намерите в папката, в която сте го запазили, да натиснете Enter и така го стартирате директно в Movie Maker, за да си го довършите и си го запазвате като видеоклип. Сега ще ви покажа как да си го запазите като проект, как да си го довършите и как да си го направите като видеоклип вече готов, който може да споделяте в социалните мрежи. Ще ви покажа сега как да си го запазите като проект. Ние де-факто това правим по видеото в момента. Няма какво да довършаме, но след това за проба ще сложа една снимка, за да ви покажа как се слагат снимки и как се нагласят секунди, за да ни се получи довършителна част. И след това ще го запазим като видеоклип. Натискаме Alt F4. И сега ни пита дали искаме да запазим промените в MyMovie. По подразбиране, видеоклиповете на Movie Maker са с име MyMovie. Сега, с стрелките наляво и надясно се придвижваме между No и Yes, Ego No, стрелка надясно, стрелка наляво и Yes. Натискаме Yes, Enter натискаме, съжалявам ако има шумове. Така, съжалявам, ако има шумове, пак повтарям. Но сега в този случай на мен ми се запази на работния плод, тъй като докато снимах това видео вчера, го снимах до половината и всъщност исках да ви покажа тази част, но програмата за записване на екрана ми го е записала до половината и сега в момента го довършвам. Така че бях го записала това като проект и сега си го стартирах, за да мога да си го довърша. И не ме пита в коя папка искам да го запиша и така нататък. Но вие като натиснете Yes, то ще ви пита в коя папка да го запишете, с какво име и така нататък и в какъв формат. По подразбиране, форматите на Movie Maker за проекти са WLMP и ще ви се казва, например, MyMovie.WLMP като проект. Вие може да сложите друго име, да кажем недовършено и ще ви се казва недовършено.WLMP. И след това да си го стартирате с Movie Maker. Аз си го направих, преименувах си го вчера на 27 и сега ще го търся на работния плод като 27, но вие или като MyMovie, или като името, в което сте му сложили. Но за да ви покажа сега как да го стартирате. Натискаме 2. 27.wlmp. И ето виждате, че вече ни е 27.wlmp. Сега ще ви покажа, като си го стартирате, как да поставите снимка
до видеото. Може снимка да се постави в началото, може и в края на видеото, аз ще я поставя в края. И как да нагласите нейните секунди и съответно после как да запазите всичко това, което направихме в това видео. Натискаме Enter, за да може да си стартираме Movie Maker-а. 27. Movie Maker прозорец. Има ли не списък? Така. Вече сме в таймлайна, натискаме Enter, за да видим всъщност кое ни е останало и какво се е случило. Здравейте, приятели, аз съм Милена, дължи в моя канал и поредното за него видео. Слушаме дали имаме музика и да ме чувате, защото снимам от компютър. Да, имаме музика. И сега, за да поставим снимка, има два начина, както музиката и както следващо видео, което искаме да поставим. Например, а вместо снимка може да е друг видеоклип. За да съединяваме видеоклипове. При съединяването може да го направите дали ще е музика или следващата видеоклип. Може да се прави чрез, като натиснете Alt, намирате бутона, опцията Home, стрелка надолу натискате и намирате Add Videos and Photos. И оттам си поставяте видеа или снимки. След това, ако да кажем... не ви се занимава толкова много, просто влизате в дадена папка, копирате си дадена снимка или видео, което искате да поставите, влизате отново в Movie Maker, натискате Ctrl и V да го поставите, като с Ctrl и C го копирате и вече програмата ви отваря видеото, като пак казвам, това с грешката може да се получи при всеки един винаги. Дори и при поставяне на следващо видео. При снимки не ми се е случвало, но при вида ми се е случвало много пъти. Сега ще си открия една снимка от, от работния плод. От този компютър. От локален диск D. От папка снимки. Ще си открия. Аз съм се именувала какви снимки ми е в папката, така че ще може да се ориентираме момент. Влизаме в този компютър. Момент да зареди. Този компютър е прозорец. Намираме си локален диск D или D, както много хора казват. Така, Enter. Ще си намеря сега папката с снимки, която е. Момент. Има много папки. Програми. Снимки. Имаме една папка, друго, която пише, натискам и тук и да кажем, че избирам втората снимка, която си копирам с Ctrl и C и отивам в Movie Maker, за да си я поставя. Снимката е от едно мое много ценно музикално преживяване. Сега, 20. Вече съм в Movie Maker и сега за всеки случай се натискам стрелка надясно, за да мога да разбера всъщност дали съм в края на видеото. В случая нашата програма мълчи, не ми казва Win или там както се казваше видеото. Затова директно си поставям снимката с Ctrl и V. Снимка. И снимката вече ни е в програмата. Сега ще ви покажа как да нагласите нейните секунди. Ще намерите видеото, с като натиснете клавиш Alt. Натискаме го. И така, сега сме на бутона на опциите Home. То всъщност е меню. На менюто Home. Един път стрелка надясно, два пъти, три пъти, четири и на петия път ни е видеото. Натискаме стрелка надясно и след това търсиме с клавиша Tab функцията Duration. Един път, втори път, трети, четвърти и на петия път ни е Duration. Duration означава да си нагласим секундите на снимката. По подразбиране ние на 7 секунди, ние ще се направим да кажем на 3. И сега, имаме, пише 7,00, демек 7 секунди, 7,00 секунди. 0 и 0 не ги пипаме, защото те вече са стотни. Запетаята също не я пипаме и просто трием само единствено 7. Ето, трием седмицата 7. И на местото на седмицата слагаме 3. И натискаме Enter. Ти има ли списък?
И вече имаме и снимка, която е по-къса, и видео довършено с музика и всичко точно. И сега просто, за да си го запазим, отиваме с клавиша Alt и стрелка наляво няколко пъти. Един, два, три, четири, пет. На менюто Home натискаме стрелка надолу и с стрелка надясно. Един път, два пъти, три пъти, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет и на 11-я път намираме Save Movie, натискаме Enter и намираме Recent Settings със стрелка надолу, For Computer, където ни казва, натискаме си Enter. Натиснах всъщност, мисля, че го натиснах. Чакаме да зареди малко и сега ще ни пита как да се казва файла, в какъв формат да и в каква папка. По подразбиране на мен си ми е направено в MP4 формат. На вас може да ви е в WMV, но аз като ги запазвах преди в WMV, YouTube не ми ги разпознаваше, не можех да ги качвам там видеята. Затова с стрелките ще си намерите MP4H. Сега ще ви кажа какво трябва да ви произнесе програмата. Момент, защото нещо... Сейфмови диалог. Фарнейм. Падаш списък свит. Поле записане от плюс N. Маркирен 27.mp4. Сега ще се казва 27.mp4, но по принцип по подразбиране се казва mymovie.mp4. Ако искате, може да си е mymovie. Ако искате, може да си е 27. Аз ще си го оставя така, защото, както казах, го довършвах. Снимало ми се беше видеото до половината, аз докато го обработвах всъщност разбрах и затова сега довършвам следващата половина. Сега натискам Tab един път. Падаш списък B4 наклонено четаеч точка 264. Това ни е единия формат, който е MP4. Сега за стрелка надолу. Разгъват. Ето сега ни разгъва типовете файлове и ето има сега един друг. Това може да е единия формат. Аз в случая не искам WMV, затова натискам стрелка нагоре. И ето ми го този MPEG-4H или нещо там, още цифри, които ги произнася. И казва MP4 накрая, така че ще се ориентирате. И сега с Tab намирате Save един път. Два пъти. Така, значи един път Tab и на втория ви е функцията Save. Аз няма да избирам в каква папка, защото то ми се е запазило там в една папка, в картини. Така че няма да избирам сега коя папка, но вие ще си прецените в коя папка да го запишете. Натискате Enter, като намерите сейф. Така, приятели, това ще бъде всичко от мен и днешното видео. Надявам се то да ви е било интересно или поне по някакъв начин полезно. Ако това е така, знаете как да ме подкрепите, като се абонирате за канала ми, като коментирате, споделите видеото с ваши приятели и го харесате. И разбира се, може да ми напишете коментар отдолу, дали ви е харесал процеса на моите обяснения по обработка на видеа, дали всъщност бихте искали да има още подобни видеа и видеото за обработка на снимки, дали искате да го снимам, ще се радвам да бъда полезна на всеки един от вас. Ако имате някакви въпроси, може да се свържете на имейла долу в описанието, в социалните мрежи долу в описанието. Всичко пише отдолу, може и да ми напишете коментар също така, ако решите. Така че ще се радвам да помогна на всеки един от вас. Благодаря на всички за подкрепата и до нови срещи!